Искам с лъкове. Но ми си игра. Ти сериозно ли? Си нормален просто. Как може с това? Чакай, защо не съм си спил спитката? Окей. Охо, никакви сърца, брат. Никакви. Вау, вау. Вау! Еба ти какъл. Ама никакви сърца не ти взимам, ама ти взимаш всичките. Ти с хак не можеш да играеш, смятай. Де. Ти с хак не може да играеш, смятай. Добре. Гледай го ялта джампик или не. Леле, какво е да си слаб? Гледай го скилърта, не можеш да ме вземеш, бати нула си, иначе. Айде да, с хак ли не можеш да ме вземеш, бе? Не. Гледай как спира. Пак си по-добър. Не, па разбираш, защото ти си нуб. Защото ти само с хак можеш. Бройте ми с мен, това го разбирам. Иди как ме захвана, не успя точно да ме захванеш. О, ти си слаб, бе. То се вижда, че си килаура, защото по принцип ти няма да спреш да си кликаш меча, ако не си килаура, защото ти, като си далече от мене, гледай, веднага ми свали бронята. Гледай го хака. Уау, ето го, ауто-армора. Ауто-армор. Еба ти нуба си увил. Шка на целия ти клас да се хилят. Такъв си малък, такъв си и нуб. Гледай го ауто-армора. О, айде бие слега. Супер. Вау, килаура не може да ме вземе. Леле, майко. За какво стана въпрос? Уа, ти бронята ми начина колко малко е. Как така пак ме биеш? Искам нещо с лъкове. Защото си нуб. Вау, ето го ауто-армора. Цялата броня ми изчезна, разбираш ли? Разбирам къв си хак, не разбирам бронята ти. Абе, ти как се пишеш в YouTube? Gen97 ли? Да, що? Ама що не снимаш? Що? Еми, знаеш колко... Имах 45 клипа. Всички до един ги изтрих. Изгубих много вилори. Много хиляди вилори. Не хиляди, чакайте, объркаха. Окей. Не исках да кажа Скоро можеш да имаш хейт на клиповете. Чуле? От тебе, да. Не от мене. Аре сподели да искам го видя, за да си... Хозуни е! Няма нищо, искам да видя новата версия на Хозуни, защото аз не я знам това Хозуни. Никога не съм играл с Хозуни, аре сподели. Аре бе, бате бе, човек. Казах ти, че е Хозуни Dev 15. Ами искам да го видя и аз да игра с него, аре. Не може. Що? Защото аз ти казах вече какъв хакер. Добре, да, ама искам да видя какви работи имаш. Защото аз знам как мога ти взема от Хозунито само килаурата и антикнопбака. Знам всички други да ги няма. И как мога да си го направиш. Затова искам да ми споделиш да ти покажа, за да биеш всички на PvP. Не, благодаря. Аре бе, бате бе. Какво ще стане, ако ми споделиш? Просто не искам, защото да заснемеш клип, в смисъл. Да бе, ще заснема клип. Аз преди малко се изтрих в рапс, след като си споделихме, ще заснема клип. Ти от ли си е? Аз няма да заснема клип. Няма смисъл да снимам клип на някакъв хакер. Какъв е смисъла? Аре сподели го, искам да видя хака, искам и аз същия. Искам аз да съм много добър на PvP. Силвия, тук ли си бе? Ще споделиш ли? Споделил съм. Не си. Окей. Не си споделил. Окей. Какво се прави? Сподели, пак сподели. Вече бях споделил.